Добра среща, скъпи приятели! Започва третият октомврийски брой на Песни за душата. Радвам се, че имам възможност днес да ви приветствам с добре дошли в минутите на това предаване. Предаването, чиято основна задача е да превръща деня ви в песен и да гали душите ви с нежни песни от жанра на старите градски. Убедена съм, че това точно е и причината да бъдете наши зрители всяка седмица. Затова и днес ви предлагам да направим още едно музикално вълшебство заедно с вас. Ето как ще изглежда то. Ще слушаме групата за стари градски песни «Серенада» към Народно читалище Гео Милев, 1893 град Раднево. Очаквайте песните «Огнено вино» и «Носталгия». Днес изява в Песни за душата ще има и дамска вокална група Пероника от град Горна Оряховица. Съставът ще ни зарадва с песен за летеца и незабравимата Пътник Освиден. Накрая ще полетим на крилете на хубавата музика за Стрио Звън от град Севлиево. За финал сме подготвили Есенни гнезда и Завръщане. Сега останете с Песни за душата, за да чуем изпълненията и на следващите участници. Това са групата за стари градски песни «Серенада» към Народно читалище Гео Милев, град Раднево. Художествен ръководител на състава е господин Петко Бонев. Песните, които сега ще прозвучат в предаването, са записи от Международният фолклорен фестивал «Еврофолк Черноморе», където участва формацията. Фестивалът се провежда ежегодно в един от най-хубавите морски градове – Китен. Чашата с вино искри, мен като огън гори, който разпалва сега. Искрата на любовта, чашата с вино искри, мен като огън гори, който разпалва сега. Искрата на любовта, огнено вино е любовта ни, вино което поняга го. Как се мечтахме в нощта, с пламъка на любовта. Чашата с вино искри, връща ни то спомени. Как се мечтахме в нощта, с пламъка на любовта. Огнено вино е любовта. Вино корето, огня гручи, пие мене, за да остави огън сърца ни, с пламя гори, огън сърца ни.
след песните на група Серенада, сега преминаваме към следващите две музикални предложения. А тях избрахме от музикалната програма на група Пероника от Горна Оряховица. Художествен ръководител на състава е господин Димитър Евтимов. Ne be.
устремено вървим към финалната част на предаването, дами и господа. Затова е време да ви представя и последните две песни за днес. А те са сред любимите на нашия екип. Затова ви поздравявам с тях. От мен Миглена Хаджипенчева и от целият екип на предаването. Довиждане до следващата седмица. Есента е изпрела жълтата си преща. Не тъгува, не тъгува опустелите и гнезда. Те са пълни, пълни с толкова надежда. Не тъгуват, не тъгуват опустелите и гнезда. Те са пълни, пълни с толкова надежда. Пак ще следват птите своя кръговрат. Ще се върнат по инстинкта древен. Днес очите ми, очите ми са есенни гнезда. Пролетта ще ги насели, вярвам с тебе. Днес очите ми, очите ми са есенни гнезда. Пролетта ще ги насели, вярвам с тебе. От ресниците ми нека запълзи. Нежността родено от любов са най-щастливите сълзи. И любов е птицата над мене. Не тъгуват опустелите гнезда. Те са пълни, пълни с толкова надежда. И каквото и, каквото и, че вече есента ги покрива с позлатената си прежда. И каквото и, каквото и, че вече есента ги покрива с позлатената си прежда. От ресниците ми нека запълзи. Нежността родено от любов са най-щастливите сълзи. И любов е птицата над мене. От ресниците ми нека запълзи. Нежността родено от любов са най-щастливите сълзи. И любов е птицата над мене. И любов е птицата над мене. Макар и само спомена, при извора, при корена.
една пътека и нека тя ми бъде пак другар. Завръщане е нужно на човека, завръщане понякога макар. Да може своя ден да разтревожи, дори и малко да се натъжи. От корена си сила взел да може, изправен пак напред да продължи. Завръщане при ласката, при извора, при корена, към тях да бъде винаги вратата незатворена, макар и само спомена. Завръщане при ласката, макар и само спомена, при извора, при корена. Завръщане при ласката, при извора, при корена, към тях да бъде винаги вратата незатворена, макар и само спомена. Завръщане при ласката, макар и само спомена, при извора, при корена. Baby, besen za duszą.